Здравейте, аз съм Димитър Найденов, съм вашия народен представител от Бургас. Аз съм роден, израснал и останал да живея в Бургас и с политика се занимавам от близо 3 години. За последните 3 години аз участвам в 7 предизборни кампании, прекарвам всеки ден от предизборната кампания от 10 сутринта до 6 късния следобед на площада, прав, без да сядам, да разговарям с хората. Това означава на практика, че за последните 3 години 7 месеца аз съм бил прав на площада. Не се измарям, защото вярвам в това, което правя и вярвам, че България може да бъде правова и справедлива държава, каквато всички граждани заслужават. Често ме питате защо България е най-бедна в Европа и защо е най-корумпирана държава. Моят отговор е защото от 100 души 70 не гласуват. Когато се научим да гласуваме, тогава ние ще произведем легитимно управление на държавата, което ще може да изведе страната по-напред. Затова, за да излезем от този застой и от тая непрекъсната спирала на нови и нови предсрочни избори и да сложим край на политическата криза, лекарството срещу тази болест е единствено високата избирателна активност. Моля съгражданите ми от Бургаска област и от град Бургас да излязат и да подкрепят мен, Димитър Найденов, с бюлетина номер 14 и преференция 102 от коалицията Продължаваме промяната, Демократична България.